много интересни за мен бяха екземплярите, които имаха твърде светло кафява козина с почти сламено рус оттенък. Те добре се открояваха на терена и дори в тъмните нощи. Такава бе младата мечка, която неколкократно засичах през една ранна пролет около солището за сърни и елени. Тя бе добродушна и не се боеше от моето присъствие, допускайки ме наблизо. Нарекох я Блонди. Не много по-късно, пак в същия район, се натъкнах на майка с две мечета, които имаха същия светло сламено рус оттенък, като едното беше малко по-тъмно от другото, но като цяло и трите светлееха доста на фона на общата визия за мечка. При някои екземпляри има изсветляване по врата, главата и дори по плешките. По-ярката такава якичка забелязах при две малки мечета, които следваха майка си в късната есен. Елените сватбуваха, което не пречеше на майката да изведе своите рожби по откритите склонове на планината в търсене на боровинки. Тя бе тъмно кафява, каквито бяха и нейните наследници, но за разлика от майка си, по вратлетата им се спускаха сиво-белезникави шалчета или гердани от по-светла белезникава козина. По мои наблюдения, цветовите окраски на мечките в Балкана варират от много светъл до много тъмно кафяв цвят. Дали това зависи по някакъв начин от пол, възраст или други особености, е въпрос на научните работници, които чрез техните изследвания биха направили някакви заключения.